работил в чужбина и просто в един момент реших да се прибера в България, да се търся щастието в България и опитах най-различни професии като барман, работих в Change бюро за известно време и в един момент осъзнах, че това не е моята работа. Аз имам нужда от работа с повече хора и то главно с деца. Аз съм завършил начална училищна педагогика, попаднах на обява, че се търсят учители и ме взеха от първия път. Бях супер стресиран, защото като влязах в стаята, където бяха хората, които ме интервюраха, бяха 13 жени. Влязох в една стая и видях 20 очички. Ококорени, супер любопитни, готови за знания. И аз казах, маля, какво ще правя тук? Тези хора искат да научат нещо от мене. И то просто тръгна. В смисъл, те ме приеха. За тях станах не просто учител, нали, господина, защото аз съм бил между другото и мама, и татко, и вуйчо, и чичо, и кой ли не, и батко. Знаеш, в началото, между другото, беше доста трудно, защото май не всеки свиква с това, че си млад учител. До момента, в който те просто разберат, че ти работиш и започнат да те уважават. Малко е странно, като единствен мъж в колектива, защото много често, когато влезе някой и се обърне към нас, към колектива, се обръщат момичета, здравейте. Може би един вид пристрастяване, да. Просто ми харесва тялото ми да бъде нарисувано. И голяма част от моите татуировки са свързани с животните, с котките, с природата, защото аз обожавам природата. Слънце, слънчеви системи. На работа, когато ходя, определено ходя с облекло, в смисъл, което не позволява да се вижда парус. Защото си мисля, че все още, сега това е мое мнение, не мисля, че са приети сред хората. А особено аз като учител. С колелото ходя на работа, понеже живея извън града на 7 км. Понеже се занимавам с професия, която психически натварва страшно много. И там е място, където може да намеря спокойствие сред всичките тези домашки краставици, градина, абсолютна свобода, песен на птички и не искам да живея в града. Ами да се обръща малко повече внимание на децата и те да бъдат приоритета, а не парите и материалните неща. Защото в крайна сметка един ден тези хора ще бъдат лекари, учители, избиратели и не само учителите, а и изобщо обществото, родителите трябва да ги образуваме тези деца. Любов. И мисля, че тяхната любов е най-чиста. Защото те са страшно чисти деца и просто те обичат истински. В смисъл, едно дете никога не може да те излъже, че те обича. Никога няма да се преструва, че те обича.